И така, извинявам се, ако съм сбъркал някакви думи, и то беше онова за Донди, да. И здравейте хора, аз съм Лян. Днес ще играем. Та играем тук. Съм някой от вас. Да знаят. И да. Това май е потърсено. Равни... май не са равни, не знам. Това е... Боузър. Fuck you. Fuck you, просто fuck you, fuck you. Сега. Хакерите са потърси. Комедиантите са потърсени. Факи. Това съм аз, когато не мога да си изтегля някаква игра. Това съм аз, хора. Повече. По-малко. Те са май. По-търсено. Малко по... О, да. Чакай малко, че... Да, да. У! Мен, коко. Ана лъвд да коко, коко. Ана лъвд да коко, коко. Добре. Ана лъв и на коко. Fuck you. What the fuck? Това трябва... Не знам. Има много лоди хора на света. Кво? Равни са, бе! Fuck you. О, PewDiePie. PewDiePie. Това е по-малко. Е. Опа. Опа, чакайте. Да. Това сигурно е по-търсено. По-търсено е. О, не. Няма как. Абе, как ми търсено? Има милион такива филми от таковата. Добре. Yes. Малко повече. Но... Май? Да, потърсено. От то не го знам. Веката. 7. Е? Добре. О, апа. Чакай, не... Чакай, ме. Там е по-търса. Помислих, че това е Дидоди. Ако е Дидоди това, трябва да не знае това. Но 10. И е за една буква. 10. Къде 9, къде 10. Да. BuzzFeed. Това е някакъв ютубър. Май. Добре. Окей. Watch his lines. Така. Армонто. Сигурно е по-търсено. Конде Чо...
по-малко търсено. Повече търсено май. Това не знам какво е, но ще му дам по-малко. Е 15 минути по колата. Дори не може една игра и да спираме. О, не! Да, по-скоро. Да. Мари Блер. Майн Блер. Сигурно е по-малко. Да, по-малко си е. Хас, някакъв си не знам какъв е. Еми, това беше мен, хора, и чао.